Ку. О, че интересно. Как става това? Боже, как стана това със сърчицата? Това пък за първи път ми се случва. Ами то откъде знае телефона, че подавам сърчица? Добро утро на всички! Видяхте ли какво стана? Изненада ме. Винаги има някакви изненади. Добро утро на всички. То Фейсбук по-бавен, отколкото аз говоря. Интернет, всичко, виждате ли, падна ми гласа. Не е хубаво така. Сега да си допия витамините и стреса не се отразява добре на никой, така че не се стресирайте. Ама и внимавайте как се обличате, защото нали, да не прекаляваме. Не, аз в интерес на истината се притесних, много се притесних. И сега тук чакам да ме успокоите. Да ме успокоите, мъничко. Цяла нощ викам, студено ли ми е, какво е? Нещо. Се предавам се. Видяхте ли как започна лайфа? С някакви уникални сърчица. Как така реши Фейсбук да го пусне? Добро утро на всички. С нощи валя толкова дъжд и аз мокра, плюс това. Аз съм от хората, които като има напрежение, тук нещо се едно ме стиска за гърлото. Отразява ми се на гърлото. Не, че ме боли гърлото, просто все едно някой ми е стиснал тук, затова трябва да олабиме малко. И има различни методи за това. Аз си правих сутринта малко медитация. Така, говориш с хората. Добро утро, митенце, тук ли си? И пия сега топли чайове. Днеска ще изпия 2 пъти Power коктейл, на мен ми действа невероятно. Винаги когато пиеш 2 пъти Power коктейл. EB5, къде ми е EB5? Моят феноменален демобек. Така. Но аз винаги първо си изпийте. Добре мите. Първо си изпийте коктейла. Аз си слагам на дъното винаги. Сега ще си сложа хардо, но ще си сложа и още малко омега-3. Направихме една игра и тези седмици различни хора, с които работя, ще получават различни малки такива коледни неща. Просто ми е интересно да видя какво се случва, каква е трансформация. Кажи на някой добра дума, усмихни го по някакъв начин, дай му кураж и то точно в момент, в който ти е супер напрегнато. Ако го направиш това нещо, някак си се освобождава допълнителното напрежение. Наистина съм в сериозно така. То се е било, ама нали, понякога човек не може да прецени какво си предизвиква. Да. Но ще се справиме, с такъв екип се отива в космоса. Точно за това аз лично смятам, че днешно време, когато хората, ако искате да растете, ако искате да правите нещо повече от това, да сте си обикновен предприемач или нещо обикновено, така някакъв вид обикновен бизнес, да не се занимавате с директни продажби или нещо друго, просто ви трябва голям тим, но все пак тима трябва и да е удовлетворен. Аз вчера имах много интересни разговори. Въобще всеки ден имам някакви консултации, които могат да подсилят моят лайф сутрин и да ми помогнат. Колко капки сложих? Някой брои ли ги? Цвети. Не ги броиме капките вече. И тук сега на моят приятел Димо трябва да му дам един шейк. Не можах да отида на спорт тази сутрин, защото се събудих болна. Не е честно да бъде така. Точно човека, който обаче вчера много се стреснах, ама много. Сега така, че чакам любов, сърчица, тук позитивна енергия. Пращайте, че тази седмица много интересна. Дядо Господ ми е казал, Диана, седни си на дъто.
Но аз ще влезна в ритъм, ще влезна в ритъм. Винаги, когато се усетите леко разкършени, дето казваше баба ми, в такъв момент се пие мощно пауър коктейл с Activise. Там взимате една кутийка Activise и сипвате вътре, сипвате. Кеф ви горещ, кеф ви студен. И сега ще влеземе в ритъм и аз знам, че няма никакво значение как. Понякога се фрустрираме какво ще стане. Аз вчера просто 3 пъти изпадам в шок от новостите, които ми идват до главата, на всичкото отгоре. На всичкото... Абе, няма да ви казвам, но толкова се вълнувам за събота, че трябва да съм във форма. Давайте тук цялата тая енергия. Ми трябва. Този път имам нужда да взимам. Пращайте любов и аз ще се оправя. Аз съм планирала днеска. Цвети, ние оправихме ли твоя билет? Да знаеш, че твоя билет, ако не са ти го включили в поръчката, Цвета Станкова стои на стендбай. Не знам дали са ти включили в поръчката, момичетата, билета. Ми се иска да го изкоментираме това с тебе после. Кой има рожден ден днеска? Има ли някой рожден ден? Така. Вчера си купих тая блузка. Вижте каква е готина. Да, thank you. Вижте каква е готина от моята приятелка Натали. Докарала едни лъскавици. Да, пиши ми, ама не е спешно, но по принцип да го имаш предвид, че не съм ти... Добре, няма повече рожденици. Да прегледаме, че много стрелци има много чудо. И така, мили хора, просто интересно е, когато толкова... Аз знам защо се разболях, защото си чувам името от всякъде. Като застана в новия офис, от всякъде казва Диана, нещо енергийно ме порази. Тук затова съм си взела моя тук Пао Мао. Обаче не знам тая запалка как да я напълня. Така, малко. Чувам си името от всякъде. Диана трябва това, Диана това, Диана това, Диана. Стига вече, де. Не може така. Диана не издържа. Добро утро на всички. Я да видим сега тук къде е това лайф митенце. Капеме капките. Бе, нещо за много забавен този интернет. Бе, какво става тук? Добро утро. Е така понякога, като говорят всички и сега ще се обграда с един шлем енергиен и край. Ставам Джелясков. И цяла нощ не мога да разбера какво се случва. Тресе ме, нещо става, викам студено ли е, топло ли е. Обаче се оправих. Много ресторейт, много лимони, много целшуц. А вие всички да знаете екшън пака, си почвайте от сега. Знам, че не е редно да ви го казвам, обаче няма време. Трябва да сте подготвени. Трябва човек да си знае какво иска. Добро утро на всички. Да, добро утро на всички. Днеска говорим за това, че много често хората започват да правят програмата с голям ентусиазъм. Добро утро, моето момиче. Кога ще те видя? Вчера видях една много сладка дама от Лом, която повече от 4 години е така от онлайн пространството дойде и Вили, толкова невероятна е срещата с вас. Когато се срещаме след толкова години, никога не сме се виждали, винаги сме се разминавали в офиса. И аз вчера съм седнала на един кашон, защото все още в нашия офис седи по кашоните.
И съм седнала така тихо, кротичко на един и си работкам нещо там. Пола ми се върти наоколо, всички жужат, тичам от единия офис на другия офис да видим какво се случва. И тази сладка дама, вече 4 години, наша супер фенка тук, Диде, това съм аз. Аз само съм си писала, аз не искам да те притеснявам. Викам, сега ще им кажа на любимите зрители, драгите зрители, моля ви, притеснявайте ме. Ние просто, хората, които ви консултират, нямаме проблем това да ни се обаждат или нещо. Просто трябва да намерим някакъв начин и форма, с която вие да сте нон-стоп обгрижени. Защото обаче това зависи от вас. Нали? Това зависи от вас самите. Защото ако... Нали, не върви някак си, все едно, ако отивате на лекар, нали, и лекара да ви се обажда, ма как си. Добро утро, Нели. Значи, ваша е задачата да давате обратна връзка, какво се случва с вас, как се... Дани, много вчера получих много любов от вас, виж, точно на време ми трябваше тази любов. Аз не го, нали, с цялото ми така... винаги съм смятала, че хората... трябва да намерят някаква форма, под която да покажат любовта си. Нали, в никакъв случай, ние знаете, майките обичат да готвят на децата си и по този начин показват любовта. Нали, обаче, нека да бъде взаимно това нещо и да се получи този обмен. Получава ли се обмен между хората? Вие ще видите, че ще завъртите една съвсем друг тип енергия, която ви дава шанс да станете магнит за хора, които хората имат нужда от тази любов. Разбирате ли? Имат нужда от някаква грижа. Ние сме свикнали, дори аз самата попадам непрекъснато между шамарите, понеже съм много отговорна и като обещая нещо, че ще бъде така, е така. Затова внимавам вече какво обещавам. Обаче виждам, че другите хора се ентусиазират, по-голямата част, имат ентусиазъм и не продължават, не са постоянни в това, което правят и не се самомотивират. Нали? Това тук трябва да поработиме малко. Как да излезе тази самомотивация от вас и какво ти можеш да направиш. Достатъчно е, за да искаш да синхронизираш хората на твоята честота, просто да им пратиш по едно сърчице. Дори понякога аз даже лично смятам, че тези емотикончета, който ги е измислил, са много подходящи, защото сега в нормалния живот забързан, даже аз си гледам физиономията по време на тренинга, това трябва да се промени, чак съм се стресирала, толкова съм се концентрирала, че дори не се усмихвам, което не ми харесва. Нещо, което като правя тук лайфа, се променя, нали, защото аз се виждам себе си. Така че вече ще говоря пред огледало и наистина направете така, че когато се концентрира човек, да може да излъчва този мир, спокойствие, защото другите хора ще те последват тогава, когато ти им създадеш този уют и спокойствие. Нали? Няма никакво значение даже и какво знаеш. То са елементарни човешки такива отношения за каквито и да е връзки. И някак си не се скъпете да не ставаме скъпи на жестове, на идеи, направи нещо малко повече. Не знам дали да споделя, аз вчера имах така един интересен разговор с някой, който на мен ми върши някаква услуга и аз си плащам за това. За пореден път, нали, нещо с финансите, почти двойно ми иска тук да се случи така, че да ми се увеличи цената и аз казах не на това нещо, защото, нали, не е приятно, когато започнеш нещо и искам да кажа какъв ни е готин бизнеса, защото на нас не ни е необходимо непрекъснато да променяме цените. Вижте какво се случва. Даже това е толкова важно, ценообразуването на едно нещо да е правилно направено, че не може да си представите колко е важно да не променяш стратегията пред хората си. Хората да те видят, когато си продавач, предприемач, когато искаш да селнеш нещо, нали, когато искаш дори някаква идея ето ние ще имаме сега на 27-ми голямо събитие, ние реално продаваме това събитие за никакви пари, това е нищо, за 30 евро
Какво ли не си купил, деца вика, само да излезеш от къщи, ще ги похарчиш, така за кафета. Нали? Но идеята е да има между нас някакъв комитмент. Какво ще получите вие, ако дойдете на това събитие? Нали? Какво ще получите? Първо ще се доближите до нещо огромно. Може би ще вземете нещо за вашия бизнес. Може би ще се запознаете с други хора. 1000 души ще има там. Най-вероятно ще имате поне 10 нови приятеля. Може би ще се докоснете до нещо грандиозно и голямо, който никога в света не е виждал. Аз вече с който, нали, имам някаква връзка, казвам, ти ще ми помогнеш ли да доведеш повече хора? Нали, искам си. Да. И даваш и искаш, даваш и искаш. Не дейте чака, хората няма да се сетат, повярвайте ми. Хората няма да се сетат за да ви, нали, направят нещо. Малко са тези, които се сещат. И когато почнете и се запишете за нашата програма, аз затова и реших да направя тази фокус група, надявам се, че ще съм в кондиция там от 2-3, за да ще съм в кондиция, къде ще хода, за да може да случиме тези неща. И когато започнете нашата програма, реално вие влизате в едно, как да кажа, в едно общество, където хората вече го правят това нещо. Аз ще разкажа, моето чете, че ми стана топло пък сега. Тук съм надула парното. Помислих, че е студено. То не е студено, ама... Отвори, затвори. Системата отвори, затвори. Сега ще ви разкажа моята история. Абсолютно, абсолютно. Да, тук съм извадила за вегетарианците и въобще не само за вегетарианците, аз тук с много хора, мои клиенти, казват: Диана, свърши ни шейка. Много мъже закусват с този шейк, защото той е протеин, дава им възможност да си приемат, да изграждат мускулатура. Да. Той за нас жените е важно. Аз виждам каква е разликата. Много по-лесно се възстановяваш, ако си... Да, обаче положителните емоции сами си ги създаваме. Понякога сами си създаваме негативните емоции и търсим негативното в това, нали така? Колко пъти сме се срещнали с това нещо и по принцип. Особено когато става някаква промяна. Ето аз наблюдавам процеса. Знаете ли колко малко хора са тези, които виждат позитивното в едно нещо? Нали? Но трябва да се изчака винаги и да се нагласат така нещата, че да работят за тебе. Всяко нещо, нали, виждате, идва един строй и той става по-добре, обаче хората си мислят, че е по-зле. Нали, стига да влезеш в вълната и да използваш енергията на доброто, нали? Те са двете енергии, зависи какво ще пуснеш да идва при тебе. Доброто или лошото. Чайте да си изпия витамините, ще ми извитряха, изпирясаха тук. Един път. Не знам вие какво правите. Води, чайове, трябва, като човек не е добре да пие много вода. Топла вода. Да. Абсолютно. Чакайте да видим дали ще може да включиме. Тика-тока. Тики-тока. Стеле, какво стана, бе? Тука ли си сега? Стеле? Значи, като започнете програмата, не ходите да питате. Чакайте, че тук в кухнята на Клетъчен Рестар някой ме писаше. Чакай малко сега. Да видим какво ще направим тук. Искам да направя още нещо. Добро утро на всички. Кой ще се види в събота? Кой ще дойде в събота? Така. Има интересни неща.
Аз самата се вълнувам много, защото на мен такова нещо не ми се е случвало. Това е дар от Бога, което се случва сега. Но трябва да сме много внимателни. Прехода да стане внимателно и елегантно, както винаги казваме. Нали? Това е нашата дума за бизнес. Елегантно. Да, добро утро на всички. Не знам дали има такъв бизнес по света, но нашия е елегантен. Ванче, вие ще дойдете с Гери ли? Трябва да дойдете. Говорете се. Какво става с този вайбър, бе? Вече съм... Да, аз. Добре. Супер. Така. Сега е момента да се заредите с готините бютита, готините неща, за да може да става продължително самата програма. Повечето хора се фокусират в началото, което е правилно да бъде така. Но аз искам да сложа фокус на поддържащото нещо. И всяко нещо, знаете ли, че ако искаш едно нещо да върви дълго време, нали, да работи за тебе дълго време, нашите клетки се обменят между различните клетки, защото те са различни видове, но затова доктора Лайков ще ви говори, ще видим дали в неделя въобще къде ще осъмнеме, защото много тук мероприятия. Така че той ще ви разкаже за клетките, той самия се занимава, такава му е специалността с клетки, брои с клетки, там непрекъснато кръвните клетки трябва да се броят и аномалиите в кръвта се занимава с това, му е неговата професия и примерно една клетка в повече може да се окаже фатална. Клетките как се раждат, вижда се това всичко на микроскоп. Нали? И свободно радикалните увреждания, които се случват там. Нали? Това е нещото, което нас ни запали на времето. И когато ти имаш процеси в тялото, които ти действат не съвсем как да кажа, Кате, не по най-добрия начин за всеки един човек, защото не искам да използвам медицински думи, затова така лекичко го усуквам. Усуквам го по спиралата, за да намеря най-правилните думи. По-скоро искам да ви кажа, че липсата дори на кислород адекватно, лошата храна, гранивото масло, ето едно такова състояние, леко вирусно състояние, което аз съм допуснала да се случи, защото аз знам колко много се нервирах с нощи. Просто за един час ми се срина. Аз тук се нервирам от една седмица за нещо, защото просто това трябва да си го отработа това нещо, но го гълтам някакси в себе си. И нали, с нощи викам, не е възможно, нали, така да се случват нещата. Ами не е възможно, ама е възможно. Нали, и ми трябваше наистина, ето, вижте какво се случва. Веднага Вселената те слага на едно място, застопорявате и ти казва, аре сега седни и си почини тук. Възможно ли е, не е ли възможно това нещо? И ти си викаш, я по-добре бързо да се оправям, да отивам да оправям нещата, нали така? Нали така? И търсиш някакъв начин, по който да се случи това нещо. Но, предавайки се, бактериите тръгват в тебе още по-голяма сила. Така че в този момент е хубаво човек да направи всякакви такива физикални мероприятия, които... Да, задължително ИБ. Аз не си пръснах ИБ, когато трябваше, защото търчах по други задачи, носа разни работи. Разголила съм се, нали, примерно, не съм се облякла, тичам, носа кашони нагоре-надолу, подготвяме вина, работи, не може да си представите, плюс всичко останало, плюс оборота, плюс консултациите, плюс организацията цялата, мислите, персонала, кой къде се намира. Пълно е с COVID. И тук е пълно с COVID, но предполагам, че не е COVID. Някакси чувствам се добре. Просто ви казвам, че не винаги човек може да... аз ще се възстановя за ден-два. Въпросът е как да го направим това нещо. И ето сега ще ви покажа. Ден, два, три, когато човек трябва бързо да взима решения.
Искам да намеря кухнята на клетъчен рестарт, защото вече станаха 3К хората там, които влизат. И предполагам, че търсят интересни рецепти. Не се фиксирайте в това, хора, колкото Да. COVID, не COVID се тая. Минахме го това тежкия. COVID, той вече се така или иначе изродил. Вече не е същата форма. Ама горе-долу имам добър вид, нали? Просто гласа ми се е променил малко. Не съм чак толкова зле. Как се гледам на огледалото, не е чак толкова зле положението. Аз много обичам, когато нещо не ми е разположено такова, обичам да си правя някаква супичка и да ям нещо топло, да пия чайове, горещия активайс е феноменален в такова състояние. Много пъти ти показва какво да правиш, но на всичкото отгоре днеска трябва да записваме и видеа за бизнеса тук за TikTok, че имам няколко идеи да ви кажа. Видяхте ли вчера? Пуснах ви в групата за нови партньори, ви пуснах това изрезката за 5 елемента на продажбите. Само това ви трябва да знаете. Прегледайте го и разбира се, в нашата фокус група за работа трябва да си направим едно състезание тук декември месец, малко за да тренираме, защото за мен тренировката е от изключително значение, когато човек тръгва да прави нещо за бизнеса си, трябва непрекъснато нещо да измисля. Но по повод клетките, как те реагират, на нас реално ни трябва 3 месеца. На нас ни трябва 3 месеца, за да се обмени. 120 дена, може и да има някой повече. Мисля, че костните клетки бяха 4 години се обменят някои от тях. И на самата кост, нали? Те вече веднъж като сме пораснали, нямат тази функция, нервни клетки не се променят, мозъка повече остава със същото количество, така че Виолетка, ти си със страничка, браво, моето момиче, да. Браво. Виждам, че вече действате по вашите тук изяви лични брандове. Внимавайте какво си слагате. Много не бъркайте едното с другото. И така. Айде сега да пусна малко и това от TikTok, да видим какво ще им кажем. Има готини хора в TikTok. Нали? Не е отчаиващо положение. И когато започнем да правиме нашата програма, започваме с ентусиазъм, аз сега ще отслабва, накупуваме едно количество продукти и на втората седмица, на третия ден почваме да се отчаиваме. Да, нали така? На третата седмица почваме да се отчаиваме, същото и с бизнеса. Взимаш, ентусиазиран си, почваш и като видиш първите трудности, значи някой ако дойде на моето място да се е отказал 1000 пъти, значи за тези 25 години, гарантирам ви. Ама няма да правите така, щом аз съм го преминала и вие ще го преминете. Въпросът е да се научи човек да прави готин нетворкинг и да има така места, където да. Привет на всички. Привет на всички тук на моите приятели в TikTok. Малко да се включа и тук при вас. Тук говорим малко повече за бизнес, като лидер в директния маркетинг. Искам да помагам на хората да могат да развият тези умения, продажбени умения, които са типични за директния маркетинг и които много често хората от традиционния бизнес, така да се каже, правят. Да, добро утро. Много често хората, които са правилно, точно така, да, трябва да има това нещо. Хората, които нали, аз по принцип какво забелязвам, че в TikTok е малко по-бърза такава платформа, по-бързо се случват нещата и защо пък да не експериментираме. Добро утро, ето и Лилето тук.
каквото и да се случва, каквото и да се прави, хората имат едни по отношение на здравето, горе-долу, ценностната система, нали, върви в една посока. Аз мисля, че няма хора, които да искат да се разболяват, нали? Това просто е абсурдно. Но има такива, които не са изработили навици, нямат адекватна такава своя програма, с която да правят своите неща, и това е тук нашата сила на много от нашите партньори. Ето сега, вижте, това eBay е феноменално с тези етерични. Разбира се. Добро утро. Тук момичетата ме подкрепят. Аз не виждам тук как се вижда бройка. Някъде вижда ли се бройка? Никъде не се вижда. 9-10. Виждам горе отдясно, може би. Да, и не само, аз смятам, че има много хора, които се лутат с някакви малки бизнеси, които реално не биха могли да просперират с този бизнес, поради факта, да, видях горе, да, 10-14, да. Там е горе, нали? Да. Горе вдясно, да, видях го. Аз трябва малко да... И идеята е, че сме... даже с нощи на Мегито и викам... ти откъде сега ще... отивам да правя лайв, викам на улицата, отиваш, излизаш на улицата, нали? Се смееме. И викам на... Как се казваше улицата в Лондон? Как се казваше, вчера ми излезна. Като нашата Витушка, как се казва? Как се казваше, Бенеси, вашата улица? Да. И така, просто си говориме бля-бля. Днеска съм си сложила нормалните очила, къде са ми другите, не знам къде съм ги оставила горе някъде, но идеята на този лайф е да помогнем на хората или да влезнат в някакво Оксфорд Стрит. Абсолютно, Оксфорд Стрит. Оксфорд Стрит. И викам, излизай на Оксфорд Стрит. Нали, ние сме тук на нашата малка, да, Оксфорд Стрит. Абсолютно, да. На Оксфорд Стрит. Ето, вижте как знаете. Всичко знаете. Да. И тук на тия лайфове малко така се чувства човек, все едно излезнал на улицата и говори. Нали? Така че може да срещаме всякакви. Да. Много витушки. Знам, че са много витушки. Ние си имаме една витушка. Да. В общи линии... Ванеса, какво правиш ти? Да, ще ми се оправи гласа. Днеска съм с ибето. Тук си го слагам на това. Ама... Аз като прочетах по енергийните закони, в момента в който тук ми се схваща и врата и тук нещо ми става, затова relax, take it easy и много не го мислиш. Вече не искам да си чувам името насякъде, че другата седмица сме пак на балове на Берлин, направо ви казвам, да. Трябва да сме топ-топ. То пък взема, че и времето се развали някакво такова странно. При вас валя ли дъжд с нощи? Да. И това го правя. Да. Бети, ти ли си? Бети, моята Бети. С Бети от колко години се знаем? От 20. Сигурно. Айде. Така, говорим за начин на живот, за ритуали, които може човек да прави, как бързо да влиза във форма, как да е в кондиция. И от сутринта съм се заслушала в мои тук ментори, които аз пък ги следвам. Здравейте на всички. Зеки. Да. И те казват... Важен ли е секса? Тук пък само. Да. Разбира се, че е важен, след като е на едно от първите
места тук по важност. Ама не сме се забрали за тая тема. Днеска сме на тема бизнес. Ритуал за късмет. Ритуал. Първо тръгваш с името на победител. Ритуал за късмет. Ти като да излезеш от къщи като Супермен, никой не може да те събори. Късмет. Аз имам много ритуали. Слагам си пръстенчета, гривнички. Така, окичвам се с разни такива неща. Тук си паля една пао-мао. Как се казваше това? Сега не знам как да си оправя тая. Кой ще ми напълни това нещо? Свършвам му гъста. Не знам как да го оправя. Много го харесвам. Това мирише много хубаво. На борове за зимата е уникално. И така тук си правя ритуал за късмет. И обичам да се обграждам с някакви неща. Да. Но трябва човек да знае. Аз имам хора, които сега започват от 1 декември да правят нашата програма. Направили сме фокус група. 10 човека някакъв. 10 човека ще започнат да правят нашата програма за контрол на теглото, за метаболитен синдром, за това да изглежда добре, да се чувстват добре, да променят някои от ритуалите в храненето, да направят режима си на живот малко по-оптимизиран, бих казала. Да, има ли значение откъде съм? Има ли значение? Ти как мислиш? Откъде съм? От България съм някъде. В днешно време няма никакво значение откъде си. О, Борис, ти вече ме плени. Ама аз го обожавам, Петър Дънов. Не знаех, че можем да си говорим за Петър Дънов. Петър Дънов е много велик. Много. Човека без да има никаква информация, вижте, той е бил просто канал, проводник на информация. Невероятен. Кой не харесва Петър Дънов? Аз не вярвам да има някой, който прекрасен ден и на тебе. Да. Всеки има някакви някъде откъдето черпи енергия. Наистина Петър Дънов е един от хората, които аз трябва да сваля тук някоя книжка отгоре. Има много хубави неща с ритуали за деня. Толкова мъдри мисли. Лизар Хараш, да, също много книги. Аз едната вдолу остана тази библиотека с всичко това, но сега в момента съм малко повече на Вадим Зелан, на тези, защото това е... Ако вие прочетете целия Вадим Зелан, не ви трябва нищо друго погледнато реално. Трябва да ви кажа. Но просто хората не могат да изпълнят. Даже тук сме в нашата програма, където правиме с Питър Сейч, и аз имам едно момченце, бъди много сладко, много симпатичен, и виждам, че хората, когато влезнат в някаква програма за личностно развитие, те имат желание всичко наведнъж да усвоят. А то не е въпросът да научиш всичко, а въпросът е да вземеш едно изречение и да почнеш да го практикуваш. Ако си спомняте, миналата година четахме на Вадим Зелан тази книгата със съветите. Може би ще намеря нещо друго от нова година. Трябва да си харесаме нещо, което е такива с единични съвети. На Робин Шарма я продължих, защото тези съвети вече там от 90-тия нататък и там 67-я или кой беше, те са вече, трябва човек да ги прочете. Не става с четене, трябва да вникнеш в тях и да почнеш да прилагаш някои неща. Но тези хора са седнали и са си направили труда да изработят някакъв модел на поведение. И същото и ние правим. Ние изработваме модел на поведение за режим на хранене. Разбира се, в зависимост от целите на човека. Затова ви трябва и консултант. Така че, който има нужда от консултация, може да се записва на консултация, когато става въпрос за перформанс, за тяло. Тя е индивидуална, но трябва хората да осъзнаят, че в днешно време просто само с храната от хладилника или от магазина или там дори да е от градината, принципно трябва оттам да взимаме хранителни вещества, но ние няма как да запълним това цялото нещо. Нашите потребности и нужди, така че да елиминираме
негативите, които се случват в тялото. И то е очевадно. На първо място е стомашно-чревния тракт, на второ място и когато ти имаш едно добре функциониращо тяло, ти пък имаш енергия, за да случваш другите неща. И аз не знам, може би ви попадало Mind Valley. Mind Valley, той човек просто евала на... така, аз много го харесвам, защото той обедини много хора с различни умения и нали, реално програмата му става изключително готина, защото ти на едно място можеш да намериш различни, кой от каквото има. Безплатни са консултациите, да. Безплатни са, разбира се, консултациите. Може да ме последвате в Instagram, може да ме последвате в Facebook. Там е малко по-лесно за комуникация или да ми пишете горе в биото има. Защото, първо, хората с инсулинова резистентност, те просто нямат много шанс. Хората, които имат липса на много енергия, нали, ето, дори и да се разболееш нещо малко вирусче, това не ти пречи да възстановиш бързо енергийния си баланс. Нали? Хората, които имат нужда от да коригират нещо в режима си на хранене. Нали? Няма смисъл да се мъчите, нали? Колкото и диети да направи човек, те ще са йо-йо ефекти. Там е още по-трудно, нали, да правиш нещата. Но когато ти... понеже аз искам да съчетая и двете неща. Едно време няма как да ме разберете... освен, че аз не съм нутриционист, нито диетолог, нито пък лекар, но това не ни пречи да имаме някакъв начин на живот, който ти дава резултат. Нали така? И тук специално на TikTok да го кажа, защото не е нужно да... Нещо, което трябва да е приложимо, което да може да го използваш навсякъде по света. И навсякъде, докато пътуваш, нали? Защото има много интересни съвети, но сега, извинявайте, посред зима да цедиш зеленчуци, смутите и така нататък. Не е хубаво диета. Диетата, даже тя звучи така, да кажем, доста ограничаващо. Нали, доста ограничаващо звучи диетата. Ти си на инсулин. А колко си годишна, като си на инсулин? Ето. Ти си имаш такова... инсулинова резистентност. Ние си с доктор ще те... Предполагам, че ходиш на някой доктор, нали, да ти да предпише. Ами, разбира се, да. Но и трябва, нали, трябва да имаш цел и да не си от тези, които са на 63. 63. Млада си още. Млада. Трябва да махнеш този диабет. Еми да, апетита, то преяждането води до тези неща, но всичко е критерий, баланс, нали? Но за съжаление, то не е... нали знаете, два пръста може да са така, може да са така, така. Как не мога? Не те разбирам, моето момиче. Да. Така че когато ти започнеш да правиш нещо за себе си, трябва да е постоянно. Трябва да е система, с която можеш да го правиш цял живот. Нали? Защото като тръгнеш да променяш нещо, това не е онова хапче, което ти дават хапчето, с което... Нали, извинявайте много, млади момичета и момчета, на 40 години Росен на 63. Нека да бъдем толерантни към възрастта. Нека бъдем толерантни и ние ще станем на 63. Не е нужно да се говори по то. Аз съм по елегантните неща, Росене. Нали? Нека да дадеме шанс. Едно време свекърва ми така, като отидеше на пазара и вика, той ми каза, продавача, като купувах домати, ми каза, момиче, аз съм била на 24 години тогава и аз викам, боже, тази жена, какво момиче, нали, примерно тя била 58 годишна, нещо такова. И викам, какво се превзема? Нали? Мислила съм си го това нещо. Но не е така. Не е така. Всеки човек има нужда от комплимент, от кураж, за да започне нещо, нали?
Може би майка ни е на тази възраст или моята е по-голяма, де. Но мама също на 75 години иска да живее като момиченце, нали? Не. Плюс това много мои приятели, познати около 60-те години. Нали, просто идеята е да можеш да се поддържаш. Нали? Аз някой ден и ние ще станем на 63, защото той има два пътя да не станем на 60. Нали? Или устаряваме, или умираме. Нали? Нямаме друг вариант. Нали? Въпросът е как устаряваме. Нали, да запазиме нашето тяло, да запазиме нашия дух, да бъдем позитивни. Нали, не като отидем някъде да кажем, тази бабичка, нали, как мисли, да си в синхрон с новото време, да можеш да влизаш в ритъм. А за всичко това ти трябва енергия и да си здрав. Ето вече работят колко хора. Аз имам брат пластичен хирург, ами знаете ли, той в Германия. Те хората са на 60-70 години. Не, има и млади, много, разбира се, но много хора на тази възраст, ти като си с диабет, като си с обезитас, нали, с наднормено тегло, какъв пластичен хирург ще ти трябва? Никакъв, нали? Така че пластична хирургия, стави се сменят вече. Ще дойдеш на една консултация при мене, Йорданка, ще се запишеш на консултация и ще ти кажа. Да. Аз не знам дали мога да те... Реплай. Тъй, че не съм свикнала. Ще ме намериш? Не знам какво се прави. Ето ме мене. От България съм. Не само от България, аз съм... Да, аз съм човек на света, така се идентифицирам. Не искам да се определям, обаче обичам България. Не искам да живея никъде другаде. Тук е моето място. Да, тук е моето място, но нали, за да може малко да влеземе в ритъм и от... и в TikTok да мога да разберете за какво горе-долу става въпрос, защото нали, основната тема е начин на продажби, начин на живота. Аз просто сега точно това ще показвам, защото имаме вече много консултанти, научени са те да правят нещата. Аз, разбира се, това ми е едно от любимите неща, защото смятам, че всеки един човек има нужда от лек съвет. И докосвайки се до Fitline, ти имаш нещо, което е наистина сериозен как да й прата покана сега? Как се прави? Ето тя ти прати. Да натисна. Дай да видим. Ето сега ще се науча и аз на нещо. Добре, последвахте. Добре. Добре, айде да видим какво ще стане. И така, мили хора, предстои ни едно много интересно такова мероприятие, голяма промяна. Аз просто съм... Ще трябва да мина като по водата, е така, без да стъпвам много. Така в интересен момент. Да, натисна го, Росене. Благодаря ти, те тук голяма помощ. Всички. Ще я намериме жената после.
но тя сама също трябва. Наистина има много хора, на които може да се помогне. Така че предстоят ни интересни моменти, много. Така, искам да ви кажа, че на 27 януари ще имаме голям ивент в София, ще дойде цялата немска фирма, билета не е скъп, задължително елате, така че можем да се запознаем. Мисля, че около 66 лева в момента билета. То е просто присъствие, а пък ще получите един продукт, който е на същата стойност. Така че хем ще опитате от продуктите на Fitline, хем ще чуете нещо, което е уникално за, нали, компания по директен маркетинг, която е завладяла отдавна света. Може би не сте достигнали, но аз съм тук 26 години благодарение на готиния продукт. И каквото ви да ви обяснява някой, на каквито и продажби да ви учи, на челна стойка да застанеш, никога не можеш да мащабираш, ако нямаш стабилно нещо, което да те подкрепя отстрани, ако не работиш в екип, ако нямаш готин продукт, който хората да го искат. Нали, каквото и да продаваш, трябва да, разбира се, да работиш върху себе си, да имаш умения по комуникации различни. Те са вече онлайн, офлайн, различни умения по комуникации и възможност да се конектваш с хора. Когато това нещо го успееш да го владееш като умения, ще бъдеш един уникален сейлс и ще можеш да превземаш света. Всичко друго, което не работи, защото няма смисъл да си блъскаш главата. Например, какво да продаваш, някакви клечици, нали? Така че има, разбира се, много интересни неща, много интересни продукти и хората могат да правят чудеса от тях. А сега искам да кажа бай-бай на моите приятели от TikTok. Някой ден все повече и повече тук се случват неща. Последвайте ме и в Instagram, и в Facebook. Там е малко по-активна съм. Отскоро съм в TikTok, но ставам все по-добра и по-добра, благодарение на вашата подкрепа, за което много ви благодаря, защото ето за това човек не трябва да вярва на другите хора. Казват, в TikTok не вярвам. Не вярвайте на никой, който ви обръща внимание. Там не е хубаво, там е хубаво. Напротив, насякъде е хубаво, насякъде слънцето грее за всички хора. Не е нужно всички да те харесват. Разбира се, че те хора, които не ти импонират по някакъв начин, те просто няма да те гледат, но ще останат. Един човек ми трябва, който да каже аз искам и нещата ще се случат при него. Така че това е моето мото за деня. Успех на всички желая и да, точно така. Казвам чао на TikTok. Благодаря, че изслушахте този лайв. Тепърва ще продължим с полезна информация. А за неделя ще се постарая и доктора да го включа за вашата увереност, изграждане на доверие. Бай! Ами така де. Няма тук да ни правят на... Аз въобще не се притеснявам какво ще кажат другите хора. Че е студено. Нали така? Хайде, стискайте ми палци, пращайте малко сърчица и любов тук да се това и да започнем с една фокус група. Бай на всички и до скоро, до нови срещи и ще ви начертая пътя на партньора. Така че бъдете концентрирани, фокусирани, свързвайте се с хора, предлагайте им възможността, защото иначе ги лишавате от тази възможност, която вие имате. Ако го определяте човека, ако това се едно го ощетявате, предложи му и имайте предвид, че хората имат нужда да почакат. Вчера и двете жени ми казаха, Диана, от 4 години те гледам, къде изчезна. Успешен ден на всички. Бай!